Продължаваме със следващата среща от тази вечерната Вайт карта. Предстои вторият мач от турнира по правилата на К1 категория до 77 кг. Победителят от двубоя ще срещне Христо Христов в финален сблъсък, който ще се състои на следващото юбилейно издание от поредицата Max Fight. Продължителност на мача е 3 рунда по 3 минути. Аплодисменти за боеца от синия ъгъл Михаил Велчовски! Дами и господа, аплодисменти и за състезателя от червения ъгъл Константин Михайло. Годишен представител от град Враца, балкански вице-шампион и трипъти шампион на страната по кикбокс с 3 победи на професионалния ринг. Моля, приветствайте Михаил Велчовски! Негов опонент в червения ъгъл е 22-годишен боец от град Нова Загора, балкански и многократен републикански шампион по кикбокс и муайтай, с професионален актив от 11 мача, 11 победи, 5 от които постигнати с нокаут. Още веднъж приветствайте Константин Михайло! Реферът на боя е Георги Георгиев. Време е за втория полуфинал. Христо Христов сега спокойно може да гледа кой от двамата ще покаже клас. Имаше напрежение между двамата на кантара, но Константин Михайлов обожава да провокира своите съперници, да им влезе под кожата и да се опита още преди началото на самата среща да вземе предимство. Винаги е така в неговите срещи, преди, по време на срещите и след тях. Помним какво беше с Драго Петров, също като двамата заформиха там няколко поредни сблъсъка. Открива обаче с мощен лоукик съперникът на Константин Михайлов. Добро дясно круше забива 23-годишния врачанин. Хайкикът беше париран. Добра защита на Велчовски. Засилва десния крак. Пръва лоукик. Размина се. По-скоро проверява докъде достига дистанцията му. О, лява круше в главата на Велчовски. Страничен кик връща Константин Михайлов. Две войни сътвориха с Драгомир Петров, когато ще видим в мейн ивента на шоуто Max Fight 49. Размерих си по една победа. Не е лошо коляно на Константин Михайлов. Дясна круше в главата на Вълчовски. Съвсем наскоро Константин Михайлов можеше да се похвали с още една сериозна победа в своя актив, побеждавайки Иван Кръстанов. Един от най-добрите ни кикбоксери. Много добре се развива десен в тялото на Михайлов, който е 2 на 20 години. Два хубави хайкика, вторият беше жесток, свали дясната си ръкавица, Велчовски беше наказан. Оу, проблем с крака, това беше жестоко, нещо се случи с коляното. Много неприятна ситуация, освен че изпука коляното, той също стъпи и на криво. Ще може ли да използва подобаващо сега десния си крак Константин Михайлов? Следим внимателно начин, по който той пристъпва на него, не стъпва на външна част от ходилото, избягва вътрешната част на ходилото. Нещо се случи, дясно круше, което прати и Константин Михайлов към земята. Втори нокдаун при трети матчът ще приключи в този рунд. Определено има сериозни проблеми, зачерви се крака на Константин Михайлов. Мал шанс, може би нещо е усукал.
Много неприятно. Факта, че остава на краката си, е похвален, но това не означава, че той ще успее да приключи и срещата, тъй като опонента му забеляза тази слабост. Незабавно се втурва към него. О, дясно кръчева главата на Велчовски. Това беше жестока бомба, брутално дясно круше, трети нокдаун в мача. Какъв първи рунд, който дори още не е приключил, но за съжаление мача ще приключи, защото това е трети нокдаун. Край на срещата и щастие за Вълчовски. Какво се случи с десния крак на Константин Михайлов? Дали това беше просто липса на късмет, която доведе до неговото поражение? Тъпърва ще разберем. Победата обаче е за Вълчовски, който отива на финал. Ще бъде много интересно да видим ситуацията при първия нокдаун, когато попадне един лоу кик. Следим внимателно сега какво точно се случи. Продължава. А, ето сега и още едни повторения, които вероятно ще проследим точно момента на пристъпването на Константин Михайлов. Така или иначе, двамата вече са при арбитъра Георги Георгиев. От синия ъгъл, Михаил Велчовски! Много ми се иска да видя реванш между тези двамата, дано е жив и здрав Константин Михайлов и бързо да се възстанови.